Здравейте, YouTube! Аз съм UVBG и днес ще направя една томбола в сървъра Adventure PvP. И нека ви представя томболата. Това е Adventure Set. Ето. Protection Jet Breaking 2. 12 Golden ейблки, 14 Golden ейблки и 12 лега. Тук Potion Key, стаки и половина обсидиан, 1 стак пържоли, 5 бедрока, 8 диаманта и още един сет Unbreaking 2, Protection 3. За да се запишете, трябва да напишете в коментарите запис, името ви в сървъра, да харесате клипа ако искате и да се абонирате. Абонирането е задължително. Томбот ще се тегли на 30 или на 35 абоната. И това беше всичко от мен. Аз съм UVBG и да ви хареса. Чао!